Така че инструментите ви пристигнаха. Очевидно сте открили, че това са много качествени инструменти. Причината за това е, че нашата работилница произвежда вериги от 2 десетилетия. И, така, наистина сме усвоили занаята, това е единственото нещо, което правим. Правим го наистина добре. Вероятно се чудите, какво е това малко нещо и за какво служи тази пружина. Това е нова функция, която наскоро въведохме във валовете и ще ви разкажа за това, но преди да го направя, бих искал да обърна вниманието ви на аспекта на смазването на вала. Сега, смазването на вала е много лесно, основно ви трябват около 0,2 унции на фут или 20 мл на метър от машинно масло, компресорно масло или парафиново масло. Можете да използвате почти всяко смазочно вещество, което харесвате, стига то да не се разлага при високи температури и да не влияе на маншета или вала. Това е правилото. Моторното масло обаче не е същото, защото при моторното масло, което намирате в колите си, то става лепкаво вътре в ръкава. Затова, моля, избягвайте това. Има голяма разлика между моторното масло и машинното масло. Причината, поради която искате да смазвате вашия вал, не е само, че това ще осигури най-дългия живот на вала, а също така намалява количеството триене, което се случва вътре. Виждате ли, това е радиално предавателно устройство и това, което искате да направите, е да произведете толкова много въртящ момент на края на инструмента, колкото изкарвате на края на бормашината. И не искате валът да пречи на това съотношение, искате да се плъзга възможно най-гладко вътре в ръкава. Сега, за да го смазя, е доста лесно. Основно изваждам парче като това и както виждате, сега имам открит участък тук, където запълвам с моята смазка, в зависимост от количеството метри или фута, които имам на разположение. След това взимам другия край, точно така, и го вкарвам направо-обратно в него. Така, и докато го подавам, ще видите, че от другия край се изтегля нещо. И вие просто го подавате, точно така. Просто. И след като е преминало напълно, го правя очевидно. Без да е на пода, но искате да го разстелите на пода. Това би направило всичко много по-лесно. И докато го запълвате по този начин, можете да видите, че излиза от другата страна и тази страна. Сега е напълно смазана. Можете също така да поставите адаптера за вал на бормашината на края и да го завъртите в позиция. И двата начина са добри. Сега, за да отговоря на въпроса ви за двете малки части. Тази част и тази част. Това е вал с диаметър 6 мм или четвърт инч и както можете да видите, имам адаптер за бормашина за вала тук, а от тази страна имам пружина, а от другата страна имам заключване на вала. Причината, поради която направих това, част от стандартния вал, който изпращаме, е, че това предотвратява движението на маншона нагоре и надолу по вала, докато го използвате. Вижте, да кажем хипотетично, че този вал трябва да удари солидна пречка и да спре моментално. Инерцията от това спиране ще премине направо през вала и ще се върне обратно към края на бормашината. Хипотетично, ако не сте настроили правилно ограничителя на въртящия момент, рискувате да изкривите вала или бормашината да се завърти. Сега, когато това се случи, въртенето е по-вероятно да прегъне вала по-близо до бормашината, отколкото на края на инструмента. И така, поради тази причина, искате да държите маншета възможно най-близо до този адаптер, за да предотвратите образуването на завой. Маншетът помага да се предотврати образуването на завой. И така, това е причината, поради която имаме пружина от едната страна и заключване на вала от другата страна. Като казах това, просто е нещо, което сме предоставили. Не е задължително да го използвате, ако не искате. И така, успех навън. Надявам се, че това ще върне вашата инвестиция възможно най-скоро и отново, благодаря, че избрахте нас. Ако имате въпроси или нещо, което ви интересува, не се колебайте да се свържете с нас. Винаги сме щастливи да ви помогнем. Благодаря, че гледахте. Чао, довиждане!